И тъй хора, може да мязам на кон. Его и другия кон. Двамата ще се пускаме с тези чували. На кона е доста голям. И тъй, вързал съм ги с инженерна мисъл. Чакай, ой, как издиша. Сега ще ви сложа тук едни клипчета как се пускаме от тука. Айде, давай. Ама! Мале! Гошо! Мале! Чакай! То спътува още. Доста са смешни. Дедо! Брат, я виж аз къде спрях, бе! Аз се търкана като мокро кочи. Значи, пускаме се оттам и аз и тук спирам. Добре, Надя. Нека започваме. Мале! Я се обърни! Я виж! Издиша! Сламата замина. Хайде, давай. Чакай, стой! Топите ми въжат. Чакай. Чакай да стърди. Не, чакай! Хора, докато се оправим. Шините са там долу паркирани. Мисля, че съм готов. Давай, 3, 2, 1, старт. Мале, колко слома имаш по гърба. Гоши! Мале, не към дърво! Майко! Дървото. Къде са да бива, моля, така ли бе? Чакай. Оле, за купчак с карказани. На къде ни стан? Зад мен никой не. Слама, ти си махнал сламата, нямаш нищо. Имам слама по телефона. Хора, ето е там са шейните, моите отпред не знам, ще е обърната, на Гошо е втората. И така. Може да има малко снежец по краката, той, ето. Той е супер хиперактивен. Вижте детето. Много върви, много бяга. Ето го, да. И... тук се набираме в моето село, старо село. И... тъй, да. Намерихме две места за пускане. Пак това, тук го наричаме могилата. Защото е едно голямо кръгче по средата на парка и високо. Тук е по-дългата писта, защото ето е там долу, където са двете дървета. Има ей такъв наклон надолу. И те, какво направя? Да се обяснявам, давай. Мале, колко слама има тук. То пада слама, Гошо! Не, то се разпори! Давай, бе! Давай само да ни се отвържа. Аз ми замина сламата. Мале, оставам пътища от слама. Аре, давай. Ама! Мале! Завъртях се. Гошо, завъртях се. Брат, давай. Мале, тръгнах, Гошо. Мале! Майко! Ти имам повече сняг в гърба, отколкото тука, брат. Брат, имам слама в шапката и в гърба. Гледай го, това като турбалан идва. Извинявам се за качеството, просто телефона ми... не може да снима. Не от тему. Добре. Мале, после ще гледаш, Гошо, после ще гледаш видеото, брат. Много ще се смееш. Ще се пуснем още 5-6 пъти. Колко е сега да видим? Ще се пуснем още 5-6 пъти и ще видим какво става. Тя стои ли ще са? Да. Някой ти звъни. Няма да му вдигна. Малко е, ако са вашите. Неудобна ситуация. Добре, давай. Ай след това пускане да се пуснем с шейните. Давай. Леко. Бутушите гуши, брат. Гуци. Мале, колко се е разпорил от това. Никой добре ли е? Давай, ти си наобратно. Готов ли си? Давай, те за краченца. Давай. Пред мен е какво се е. Ау, Гошо, ау. Тръгна. Добре. Как сопна? Кръка ми. Ние дори да минахме по средата на пистата, бе. Ние спряхме баш по средата. Майко. Давай си продължим карането. Давай. Моли, как фърлих. Давай. Гошо, разбиват. Оле, дървото, Гошо. Мале, да се го снима от това. Майко.
колко близко съм до дървото. На една ръка разстояние от дървото. Цак, цак, цак. Една ръка. Тей, гайс. То стръгна сам. Отиваме да вземем шейните. И идам. Тей, да покажем на хората на коя е шейната. Та си е моята синичката. Това е на гост шейната. Това е си едно съм брат на 7 и снимам клипче за майка ми да й покажа с тебе какво правим. Еми, сега малко сме на 12. Чакай да им дали... Малко ми е пълен телефона с него. Микровни газове. Да. Добре, давай да ги оставим та. Направихме една реклама на канала на неговия приятел. Това е... Въобще ако сложим тук телефона и снима. Мачка. Хора, изторих го, сложих го на едно дърво, тук има едно клонче, дето мънинко пречи. А да кажа ли оните преди видеото как за вторично? Да, после след канала ще има, вкъщи ще пусна. Дай да съм на моите, бе. Добре. Ама я... Охо! Стоп! Майко! Еми хора, доста добро беше, вече 6 минути рекордвам. 10. Аз съм на нов профил, Maxon Cam. Сега перфектно време да се абонират за канала, да харесате видеото, мале, косата ми е ужас. Да се абонират за канала. Да харесате видеото и да спонсорираме вторичните суровини. Само да покажа. Тук ми беше телефона. От тук снима на там. Колко ще се смеем после като го обработвам. Ужас. Давам ти идея да се пуснем от там. Да. Аре бе, дай правим го, да. Еми, що не? Мале, каква буца сме. Не е ли по-добре аз по-тежки отпреде? Добре, давай отпреде. По-леки отзад. Мини с твоята шейна отпреде. Не, седни просто на моята, аз ще карам твоята. Мале, за първи път във видео ще карам твоята. Това го правим за първи път, хора. Хора, правим го това специално за вас. Само да видите на Гош колко му е права шейната, няма никакви дефекти. А да питам аз къде трябва да се хвана. Мале, колко ръжда пуска това. Ама аз съм забил. Гоше, не мога, брат. Не мога да тръгна. Давай. Аз съм нагъсна. Малко го пранквам. Той си мисли, че съм зад него. Беше велико, брат. Аз им текче. Че тук е питам. Оня вика, че тук ли си? Мати, колко време си карал на една страна е такова. Доста стабилно. Тук само да кажам, община Старо село, моля ви се, изчистите пътя. Това видео няма да има спонсорирано. Общината Тракан и чистите пътя. Добре, сега какво ще правим? Дай да измислим някакви нови линии за минаване. Не, ще се спускаме с двата хвала. Са прохни ста. С сестра ми дете по-лекичка прохни ста да се пуснем натам. Как да е става? Тук е на една страна, ама е перфектно. Абе, ще не забоя. И аз те мисля. Колко часа е? Часа е 4 и 1 минута. Това време е ясно. Мале. Къде са чувалите? Мога ли да... там долу. Добре. Мале, със сигурност са прави. Моята е на 2 гуми, неговата обратно. Ако се питате защо седата му е на обратно, ами вече не. Снега и казал, че ще бъде на обратно. Мале, кой стане, ако ти ма теглиш и аз съм и те застанал на... Сема карам сноуборд. Или как се казваш там? Имам лоша идея, Макси. Що? От тук ли? Да. Ятно. Ти ще бъде, брат. Кога прави, бе? Не знам. Как падна, бе? Дай да съм отпреде. На моята шейна. Добре. Айде, трябваше да ги завържем по обратен начин. Ама от тук ли? Сигурен ли си? Да. Аз не съм, защото няма от десто. Чай фана въжето. Не знам защо това въже. Аз това въже не трябва да го фащам, ама. Ау! Окей, мале. Чай сложим качулката. Ари, бе! Ей, тъй на сляпо, брат.
Заби. Ау! Уху! Ау! Маля, те на сляпо, добре. Маля, аз не съм. Мак те външи въжат. А те маля те на тая качулка. Защо го фащам? Куда го? Ме ми трябва, като се обърнем. Управляваш? Дай, бутай. Ама Гошо, отиваме към дървото. Гошо към дървото. Добре, бе. Ай, дай. Към тъпото дърво, брат. Маля, ако се забием дърво, как ме да скачам от сега? Аз ще кажа кога Юсейн Болт. Готов ли си? Аз дядо Коледа. Тръгнахме. Гошо, обръщаш се. И така, приятели. Пиленцето от Монако. Трябва пробвам да стана. Ръката ми падна. Ето колко време се въргалях настрани. Ето от тук шляп до тук. Дай по-обреш. Шината е права. Дай по-обреш чували. Мале, много ма боля ръката, брат. Мен думата. Еми, 11 минути видео стана, викам, май да спираме. Еми, хора, надявам се видео да ви махам тази шапка. Харесало, аз съм... Надявам се видео да ви е харесало, ако е така. Аз съм в бира каменица. Това е Гошо. Не, Това бе- шуменце. Това беше Гошо, това бях аз и надявам се видео да ви е харесало. Почивка.